Енох – пътят към светлината. В зората на времето, когато светът още беше млад, но сенките на тъмнината вече започваха да се прокрадват в човешките сърца, се появи една личност, чието име щеше да остане врязано в самата тъкан на вечността. Енох. Той не беше просто поредното име в родословието на човечеството. Той беше седмият от Адам число, което в свещената геометрия на духа символизира съвършенството и пълнотата. Докато светът около него потъваше в хаос, гордост и забрава, Енох избра тесния път. Пътят на тишината, на святото съзерцание и на абсолютното сливане с Твореца. Ходенето по Бога, писанията казват кратко, но мистично. Енох ходеше по Бога. Представете си този смирен човек, за когото молитвата не е била просто думи, а дишане. Във всеки изгрев той е виждал Божията усмивка. Във всеки вятър е чувал шепота на неговия глас. Той прекара 365 години на земята по една година за всеки ден от слънчевия кръг, превръщайки земния си живот в непрекъсната литургия. Отвъд вуала на материята, Енох беше първият странник между световете. На него бяха разкрити тайните на небесните йерархии и скритите механизми на Вселената. Той беше отведен там, където времето не съществува. Видя раждането на звездите, разбра езика на ангелите и се изправи лице в лице с пазителите на небесните порти. Но колкото повече знание получаваше, толкова поневидим ставаше неговият егоцентризъм. Енох разбра голямата истина. Истинското величие не е в знанието, което трупаш, а в чистотата, която излъчваш. Великата трансформация, трансформацията на Енох, остава най-голямата загадка в духовната история. Той е един от малцината, които не познаха смъртта, неговото тяло не се върна в пръста, защото в него вече нямаше нищо тежко или земно. Чрез любов и смирение той беше пречистил клетките си до толкова, че те станаха полеки от самата светлина. В един миг, докато крачеше по прашните пътища, границата между неговия дух и Божия дух просто изчезна. Бог го взе при себе си. Древните предания разказват, че той се е превърнал в Метатрон, князът на присъствието, най-висшият сред ангелите, чието тяло е от пламък, а очите от вечен огън. От обикновен човек, той се превърна в пазител на небесния трон. Посланието към нас, животът на Енох, е живо доказателство за всеки от нас. Ние не сме просто биологични същества, борещи се за оцеляване. Ние сме духовни гиганти които временно обитават човешки тела. Енох ни учи, че ако усмирим ума си, ако изчистим мислите си от гнева и страха, и ако отворим сърцата си за божествената любов, границите на невъзможното падат. Дори смъртта е просто праг, който можем да прекрачим с достоинство и светлина. Молитва. Нека сега, в духа на Енох и неговото смирение, да обединим сърцата си в най-силната молитва, която ни свързва с източника. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството, и силата, и славата вовеки. Амин. Скъпи приятели, благодаря ви, че се докоснахме заедно до тази свещена история. Ако този разказ е осветил кътче от душата ви, абонирайте се за канала ИН, за да продължим заедно нашето пътуване към повисоките нива на съзнанието. Натиснете камбанката OnSell, за да получавате известия за всяка наша нова среща в пространството на духа. Харесайте видеото, това е вашият енергиен принос, за да може това послание да достигне до тези, които се чувстват изгубени в тъмнината. Споделете го. Може би точно в този момент някой ваш близък търси знак, че не е сам. Бъдете благословени! Нека светлината, която преобрази Енох, грее и във вашия път.